Антон, ние преминаваме към тема с продължение от вчера и скандалния случай на жена на 58 години, която вместо да получи веднага и незабавно спешна помощ, след като линейката реагира, минава през 4 болници, където по една или друга причина не могат да я настанят. Това постави много въпроси, брадяса ли бих казал, свързани с координация, организация, въобще достъп до живот в България тогава, когато го губиш. Това на празно обикаляне с линейката продължава 3 часа. Най-накрая е приета, в крайна сметка тя е с мозъчен кръвоизлив, оперирана е, но 2 седмици по-късно умира. Кратко припомнене сега за тази трагедия, след което ни предстои разговор в студиото за нивото на здравеопазване у нас всъщност. Екипа на спешна помощ, идвайки, лекарката видимо се притесни. Тя ми казва: нямаме време. До минутка трябва да сме тръгнали. Като се върна лекарката, казва: качваме я, няма да я приемат. Нямало места. Отиваме във ВМА, пак излизат, пак влиза докторката вътре, идва, няма да я приемат. И тук няма места. Трета спирка, Токуда. Там излезе вече доктор, нали? Погледна я. О, Боже, тая жена за реанимация спешно. Е, да, ние знаеме. Тя вече се вози доста време по улиците на града. Обаче ние не можем да я приемем, защото нямаме места. Света Ана в Младост. Там вече ще я приемат. Е, да, ама не. Не сме имали свободни легла, които са без COVID. И това ни беше проблема през целите тези 2 години. Представяме ви гостите. Мими Виткова, Петър Галев, Мария Петрова. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Много, може би да започнем от един пример, който от вчера давам с колегите. Като си запазвам онлайн билет за кино, дори мога да видя къде има място и къде няма. Защо толкова години имаме вече и Министерство на какво беше? Електронно управление. Защо линейките в България тръгват на някъде, без да знаят дали наистина има място, дали ще обикарат на други места? Защо не се подава информация за пациента, как е той? Кардиограма, скенер. Това по света се прави отдавна. Още по пътя, така че екипа да знае пациент с какви проблеми посреща. Как да го решим това проблем? Ще си позволя да започна, защото всъщност проблема, ние пак ще си говорим за организация, но проблема е и чисто юридически от една страна, защото начина по който нормативно е ситуирана спешната помощ предразполага това да се случи. Електронните системи на болниците и на спешната помощ не са вързани, а в годините много хора успяха да вземат по много или по малко пари, за да разработят такива системи, които не работят ефективно. Отделно, че една част от нашето здравеопазване на хартия се случва по един начин, а практически по друг. И ние всъщност наблюдаваме брой легла, брой специалисти, брой пациенти на хартия по един начин, а се оказва, че там нито има толкова легла, нито има толкова специалисти, нито има толкова пациенти. И за да бъде преодоляно това нещо, трябва на първо място естествено политическа воля и финанси, след това трябва да се промени наредбата за спешната помощ и да се въведат електронни системи, които да проследяват без значение какво е лечебното заведение. И това, което вече казахте, и навлизаме в телемедицината като част от електронното здравеопазване. В момента, в който до пациента стигне дали парамедик, фелшер, лекар, без значение как ще се организира това, да има сапорт и в лечебното заведение този пациент от линейката да бъде чакан там с яснота от какви специалисти, консултации и така нататък. Щупен ли е, прободен ли е, кръв ли тече, диша ли? Дайте едно по едно. Госпожо Виткова, имате ли отговор на въпроса защо за толкова години няма връзка между болниците и спешна помощ, не си обменят информация и ставаме свидетели на ето такива Защото няма политическа, организационна, професионална и всякаква воля това да се случи. Ама това е елементарно. Това е повече от елементарно. И това, което сега обсъждаме, че системи, всеки направил някаква информационна система, те не комуникират помежду си. Може би трябва да зададем и въпроса колко пари се похарчиха в България за електронно здравеопазване и защо все още няма нищо. Въпросите са и отговорите са елементарни, но ние продължаваме да се въртим в параграф 22 и да не последва абсолютно нищо. Това е
недопустимо в цяла София да се обикалят 4 болници и човек да умре в линейката. Това е абсурдно да се случи. Има ли друга, господин Галев, освен на колега журналист, изпълнителен директор на CredWeb, национална виртуална мрежа за комуникация в медицината? Колко звучи важно това, да има такава комуникация. Има ли държава европейска, в която това се случва по този начин? Не мога да съм категоричен. Навсякъде стават, за съжаление, пропуски, които понякога костват човешки живот, но това, което мога да кажа е, че първо някой има интерес да нямаме електронно здравеопазване. Това не е просто само немърливост, доктор Виткова, и така, липса на воля. Работите за този резултат. Говорихме и отвън с колегите, че има интереси, които стоят за това да няма единна електронна система в българското здравеопазване и всеки, като си направи дори частно изследване, то да влезе в неговото, не обичам думата досие, защото придоби друг смисъл през годините, но в неговия здравен картон, в неговия електронен статус и всеки да може да види от авторизираните лица какво става. Но по отношение на нашата бърза помощ, тя е луксозна като замисъл, изключително и като съдържание, но силно недостатъчна като изпълнение, защото в много малко държави в момента в бърза помощ пътуват лекари. Ние имаме огромния шанс при нас на адрес да дойде кардиолог, да дойде хирург, да дойде педиатър. Това го няма по света. Обаче ето, че нямаме вече как да осигурим достатъчно такива лекари, които да ходят по домовете. Затова извода е, че трябва да се мине на фелшери или парамедици, които да бъдат те първо обучавани, защото ние тази професия унищожихме през годините. Много е важно кой и как ще ги обучава, защото пък знаете, че възникне ли необходимост, почват да се нарояват учебни заведения, а пък качеството какво е и така нататък. Добре, аз ще говорим и за тази идея за парамедиците, обаче аз искам да ви върна към интересите. В казуса с информационната връзка между болниците и спешна помощ. Може ли тук да има интерес? Може ли тук целта да е, примерно, определени пациенти да не стигат до определени болници? Всеки си избира болния. Да, избираш си болния, този, който ти носи повече средства. Може ли да има такъв интерес? Защото ако има такава система, аз си отварям таблета, виждам къде е най-близкото свободно място и просто возя пациента там. Така тогава е нямаш избор. Така е по правилата. Но аз мисля, че по-големи интереси са да не става ясно изобщо в българското здравеопазване какви болни имаме, от какви заболявания, в кои региони, защото ако има една хубава информационна система, ще подреди цялото здравеопазване. Къде има нужда от болници, къде има нужда от доболнична помощ повече, а какви медикаменти, за какви пациенти са необходими. А сега малко е вадим от ръкава. Какво да се направи? Да дадем някакво предложение. Ние канихме Здравното министерство, факта, че отсъстват от този разговор, не ме прави оптимист, защото ние видяхме, че и на крака да отидеш в спешен център може да не получиш помощ, случая от Враца, и през линейка да искаш, пак не стигаш. Какво да се направи? Констатираме го, така е, знаем го, че е така. Имаме още писма след вчерашния репортаж. Ами това, което коментираме в момента, дали болниците не си подбират и пациентите ми. След като те са търговци, естествено, че си подбират пациентите. Това е логиката. И интересите може би са такива. Подбират си пациенти по скъпи пътеки, които им носят приходи. Терминални пациенти на никой не му се ще, защото това са тежки случаи, които консумират и повече средства и повече труд. Това е пазара в здравеопазването. Вие казвате, че изцяло философията трябва да се смени. Ами философията трябва да се смени. Аз това го повтарям непрекъснато и съм упреквана от всички посоки за това мое виждане, но не можем да продължим с този пазарен уклон. И най-тежките последствия от този свръхпазарен уклон е трансформацията в мисленето на работещите в системата. И все пак има ли, не знам дали е вярно, че хора с тентове са добре обслужвани и желани пациенти и се спасяват много животи, а пък тук с инсултите не било така. Не знам каква е разликата. И стигаме до края и това, което каза доктор Виткова, че променяме и психиката на работещите в здравеопазването, защото след случая във Враца и след случая, който коментираме в момента, се чуха дали един пациент е с белодробен рак, дали един пациент е с инсулт. Преди да му се окаже, както е по закон, достъпна, качествена, адекватна, своевременна помощ, нито един медик
не е този, който ще вземе решение дали този човек ще живее или не. Те са длъжни да направят това, което е по закон. Разбира се, ако лечебното заведение и възможностите го позволяват. Оттам нататък, разбира се, всичко е божа работа. Факт е, че в болниците умират хора и в спешната помощ умират хора. Но другия проблем е с наистина финансирането, защото пациенти, които са полиморбидни, не са желани поради ниското финансиране на тези пътеки и поради големия страх, че ако този пациент почине преди да е изтекал минимума на клиничната пътека, лечебното заведение е направило повече разходи и няма да получи нищо накрая. И стана така, че наистина пазарния принцип беше наложен като основно водещо, а не качествената достъпна адекватна. За да не изтървем пътеката. Не, ЕГН-то не е важно за това. ЕГН-то е важно дотолкова, доколкото първо не се познава стандарта по спешна медицина, в който ясно е написано, че човек като е спешен, не е нужно да е регистриран, не е нужно да е регистриран на регистратура, но се оказва, знаете ли, че в едни от най-големите болници, включително най-голямата спешна болница в София, не може на нерегистриран пациент да се направят каквито и да е изследвания. Тоест, ние на този човек не можем да му направим рентген, не можем да му пуснем кръв, просто защото електронната система, която е купена, не го допуска. Така направена, да. Господин Галев, това ли е и според вас основно търговския принцип? Това ли е нещо, което пречи на хиляди български лекари, които работят истински с професионализма и с... Да, факт е, че нашите лекари са добри и изобщо медицинските ни специалисти взети по-отделно са много добри. Това коментирахме също, че тук е много бърз достъпа до специалист. По света се чака по 3, по 6, по 8 месеца да отидеш на гастроентеролог, на гинеколог и така нататък. Тук не е така, слава Богу, и това е една от плюсовете на нашата система. Но действително това, че е обвързан дохода на болницата и на лекаря с това точно какви пациенти ще преминат през здравното заведение. Огромен проблем. Това не е лесно да се промени. Сега обмислят как да сменят клиничните пътеки. Никак не е лесен този процес. Между другото, самите лекари дават прекрасни идеи, стига да има кой да ги чуе. В Credo Web има огромни форуми, в които лекарите, които са на поле и които всеки ден работят с различните видове пациенти, коментират и дават идеи. Въпросът е да има кой да ги чуе и да помисли идеи за реформи в тяхната дейност. Как те могат да работят по-добре? Моля ви да коментираме това. Член на Здравната комисия ни го подхвърли като подтема и засяга смъртност, която виждаме и в COVID-отделенията в момента. Вярно ли е, че болници, които не са с много високо ниво на компетентност, имат интерес да опитват да лекуват пациент, дори да видят, че той се влошава много сериозно, защото ако веднага го прехвърлят към болница от по-високо ниво на компетентност, няма да получат пари. Има ли и такъв стимул за организация в кавички на работа? Ние видно сме стигнали до извращения вече. Каза ни го представител на здравната комисия. Просто някакви абсурди. Точно така, но пък проблема, ако вземем и повод от частния случай с жената и COVID-реанимация и не COVID-реанимация. Когато по едно перо от един бюджет се отпускат така сравнително безлимитно пари и за COVID пациентите има 20 легла, за всички останали примерно има 13, ние имаме една огромна неравнопоставеност. Да, в условия на пандемия сме. Да, COVID, факта, че сме в пандемия, го прави масов. Но в същото време ние забранихме плановия прием за доста дълго време, оставихме хронично болни нелекувани за доста дълго време. Чакаме ги спешен прием. И сега ги сме казали, че ако не дай си Боже някой има нещастието да не е болен от COVID, но да има нужда от реанимация, ние за него ще отделим по-малко легла. Тоест, ако се върна към случая, за който разказахме вчера и днес припомнихме, ако пациентката беше дала положителен тест за COVID, тя имаше по-голям шанс да оцелее, защото щеше да бъде приета веднага. Да оцелее, не знам, но да достигне до лекари и да се лекува, да. Безспорно.
Ами, много пъти пак в студията сме дискутирали конкретно за София. В провинцията една болница, няма друга. Там щем не щем ще бъде смесен потока и COVID, и останалата патология. Но за София, при наличие на 5 градски болници, ние можехме да структурираме нещата по отношение на епидемията по корено различен начин. Определени болници изцяло да бъдат COVID и да оставим други болници, които не са замърсени с тая патология, защото когато една реанимация в нея има и COVID, трудно може да поставиш друг пациент. Но ние всички болници ги увъртолихме в тази COVID епидемия. Всеки заделя някакви легла. Невъзможно е в една сграда да сепарираш нещата така, че да има корено отделни коридори за едните и за другите, поради което стигаме до това, че в болницата има легла интензивни, да речем, но те са за COVID. Те са свободни легла. Да не забравяме, че все пак в други болници идват болни с други диагнози, те в последствие се оказват с COVID. И това е. Тя е трудно се пъти. Така е, но можехме да профилираме болниците по такъв начин, че даже за COVID пациентите, особено извън болничната помощ, да бъде достъпна. Защото голямия проблем при нас за високата смъртност от COVID патологията, според мен, е инсуфициенцията в извънболничната помощ. Да ви върна, понеже пак се въртят кадрите с линейката, а казусът, от който започнахме, е от преди COVID-а. Че се качва някъде линейката, няма никаква връзка. Шофьорът звъни и пита жена от спешна помощ къде да кара. Тя затваря, за да провери. След малко се обажда пак. Това въпрос на средства ли е? Кое може с този ресурс, който разполагаме, да се подобри отново, да знаем заетостта? Така както първо, се много, случва. Честно казано, и това го казва и професор Младенов, който е консултант на Министерството по спешна помощ, реално около 25-30% от търсещите спешна помощ са спешни в медицинския смисъл. Да, има едно определение по света, че е спешен този, който определя себе си като такъв. Т.е. аз мога да почувствам нещо и да помисля, да, че умирам и да отида, но в последствие се оказва, че аз не покривам критериите за спешна помощ. Това е лекарска преценка, нали? Трябва това е лекарска, лекар да така, каже, но ние, да нямаме, ние нямаме междинното звено, което го имаше, и аз твърдя, че това беше много добра практика от предишната система, тъй наречената неотложна помощ. По кварталите в поликлиниките имаше едни кабинети, които... Който вдигнал, температура, който вдигнал кръвно, който го боли зъб, боли го кръст. Сега тези хора, те изпитват силно неразположение и болки, те отиват през нощта в спешна помощ или викат спешна помощ. Ами самите тези ДКЦ-та, които имат, те ще си организират така дейността, че да има... Той сега има на книга, нали, всеки има отличния си лекар, ако събота и неделя му стане нещо, но това е народна но песен. Но така ще се разтовари линейката. Така ще се разтовари не само линейката, и тези истинските спешни отделения, където трябва да постъпват болните в живото застрашаващо състояние. Въпросът е, че тази линейка, 4 часа обикаляйки с жената, сигурно не е отишла на още 3 адреса, които са имали нужда отново от лекар. Тоест, тук загубата не е живота само на тази жена, но и невъзможност да отидеш на други адреси. Малкото ресурс... Парадоксът е, че да, ние имаме малко лекари, но в същото време болниците никнат като гъби. Ние имаме близо 400 болници. Ние сме държавата в Европа с най-много болници. Което поставя въпроса, има ли лекари в тези болници? И ако има лекари в тези болници, защо те не могат да бъдат примерно в неотложния кабинет? Защо може да имаме нещо, което наричаме болница, без то да има основни звена? Спешно приемно отделение, педиатрия, инфекции, патоанатомия, защото ние допуснахме всяка триетажна кооперация да се превърне в болници и да започне да работи по скъпи клинични пътеки. И всеки апартамент в лекарски кабинет. Безспорно. И в същото време да има договор с здравната каса за скъпи пътеки. А хората, които са с останалата патология по 4, по 5 часа, това не е първия такъв случай. Аз мога да ви припомня още няколко. Миналата година, октомври месец, жена почина пък с положителна с COVID, тогава пък нямаха къде да я приемат. Спас Добрев, който обиколи 6 болници, Пирогов беше връщан 2 пъти и почина. Какво се случи в този случай? Имахме 2 уволнени лекари. Какво постигнахме? Нищо. Разговор с продължение. В отсъствието канили сме и Министерство на здравеопазването. За сега, както виждате, те са като вас, нашите зрители. Наблюдават. И при все по-растящия бюджет на здравната система, някакви стотинки сигурно ще бъдат, не знам, да се свържат тези информационни системи на спешна помощ
и на болниците. Стотинки на фона на милиарди. Ма ние коментирахме, че вече са изхарчени милиони за информационни милиони и няма нищо. И сме в тази ситуация. Не, то е и важно и на самия пациент информацията да е в базата. Mm-hmm. Защото спешна помощ, ти като се обадиш, те трябва да видят ти от какво си боледувал през годините и така да преценят на къде да се насочи. Електронното здравеопазване, но с което пак, израснахме с говоренето. Нека да си кажем на финал, да си кажем и това, че и ние хората, някак си здравето не ни е приоритет. Това не се обучава и в семейството, и в училището. Не си обръщаме внимание как живеем, с какво се храним, движим ли се, изобщо какъв ни е режима, правим ли нещо за здравето си преди да се почувстваме болни. Това са ключови неща, които по света са осъзнали, че са много скъпи и хората ги правят. А ние малко чакаме да станем в насипно състояние и да отидем на лекар. Така не става. Благодаря ви.